Всеки път, когато се заемаме с следваща част на съчинението на Кун, може би не е ненужно и дори е полезно да казваме по няколко думи за това какво именно търсим в тази книга, която има отношение към онова, което винаги се нарича метод. Какво именно правим, да знаем как следващите факти, които излизат от книгата, да бъдат подвеждани под нещо, което вече сме проучили. Какви са следователно нашите теми? Очевидно, книгата на Коленаш е материална. Какви са темите, по които ние говорим, когато приемаме този материал? Ето първото и главно нещо. Казвали сме го вече поне веднъж, което правим, да се опитаме да разберем какво се провижда зад тези разкази. Защото тук без съмнение имаме разкази. Но тези разкази са разкази за какво? Очевидно, не е достатъчно да просто да разкажем това, за което става дума. Това, което правим, е да се съгласим предварително, че тези разкази са някакъв начин да се мисли за нещо. И какво е това нещо? Тоест, това е началото на нашия метод. Ние четем разказите, гръцката митология, и се опитваме да схванем за какво този предполагаем носител на митологичния разказ се опитвал да мисли. Значи това е началото, от което тръгваме, едното и, разбира се, същественото. Само един въпрос. Да. Носител наричате он писателя? Не, в никакъв случай не. Слушателя. Не. Носител е онзи предполагаем древен грък, за чийто светоглед ни разказва Кун. Значи ние мислим за мита като за съдържание на светогледа на древния грък. И това е едно, това е същественото. Друго, което можем да правим, което е, струва ми се, далеч по-малко съществено, не чак толкова, че да се откажем напълно от него. Това е просто да говорим за изворите на Кун. Не да говорим, а да ги посочваме, защото това е интересно. Разбира се, Кун не е някакъв източник, той не е някакъв основополагащ текст, той е просто един полезен текст. Ние затова сме захванали с него. Но кои са неговите източници? Това от време на време трябва да се казва. В книгата някои неща са написани, но не всички. Нали, аз ще дам само един пример. Ние можем да прочетем, че еди кой си разказ е по Овиди, Метаморфози, или да кажем там, където се говори за Европа, е по една идилия на Мосх. Но не всичко се казва. Например, има един случай, в който около закъснялото раждане на Херакъл, когато той е изпреварен от своя братовчете Евристей, когато Зевс се заклева, че първият, който се роди тази нощ, той ще властва над всички свои роднини. Хера го излъгва. И Зевс се заклева погрешно. В резултат на това Евристей става господар на Херакъл задълго. И Зевс казва, разбира, че го е измамила Ата. Една богиня, която размътва ума, било на хора, било на богове, и тя го е накарала да се съгласи с това, което Хера му е предложил. Но Кун не ни казва, във всеки случай в книгата, която имаме, не пише, че това е извадено от Илиада, 19-та песен. Значи, такива места обаче има много. И те биха могли да бъдат посочвани. Но пак казвам, това е нещо, което може да се прави, докато обсъждаме книгата, но това е много далече, това е от другата страна на нашия разговор. Началото, главното, което ни интересува, е какво се провижда за тези разкази. Да кажем нещо за това, кои са нашите теми, т.е. за какво все пак гърците вероятно са говорили, когато са си разказвали тези неща. Има един първи главен въпрос. Аз го смятам за първи от всичките и той може да се нарече битийния въпрос, който стои в съдържанието, в основата на тези митове. А именно въпроса за това, защо хората са смъртни. Ето това е нещо, което ние сме го казали, това се обсъжда на всяка.
И когато се срещаме с разкази за това как хората и боговете някога са били заедно или как хората отведнъж или постепенно са се отделили от боговете. Или когато хората се опитват да станат отново богове по един, втори или трети начин, т.е. да се приближат към боговете, било чрез съревнование с тях, било чрез приятеляване с тях или нещо друго. Това са различните начини да се обсъжда въпроса защо хората са отделно от боговете, което пряко погледнато и с думи по-близки до нашето съзнание ще бъде защо хората са смъртни. Защо има смърт? Защо има смъртност? И не само това, тук въпросът не е само, когато говорим за битийния въпрос, той не е само до смъртта, а е също и до това, защо човекът е ограничено същество, за разлика от Бога, който е по-скоро неограничен в своите възможности. Защо човек е ограничен, защото той не може едно, друго, трето. Защо е принуден от своята човешка природа да бъде такъв. И също така въпросът за това, защо човешкият живот е болезнен. Нали, това е пак, за разлика между хората и боговете, това е пак битийния въпрос. Защо човешкият живот е болезнен. Така че аз смятам, че това е главното, нали, направо го казвам, това е главното, което се обсъжда в митологията, в гръцката митология, във всеки случай. А възможно ли е религия да има светоглед, както вие казвате, което да не обсъжда тези въпроси? Ами, смятам, че по-скоро не. Да, обаче е необходимо да го кажем, когато говорим за гърци, че ето през тези митове ние провиждаме тези неща, разбира се. Как да има религия, която да не обсъжда тези въпроси, естествено, че този въпрос трябва да бъде централен. Важното е да не забравим за това нещо, да не го пропуснем, да не си мислим, че друго е важното и да се насочим към някакви други обсъждания. Не, това е важното, това е на първо място. И това е, което е нормално ние да виждаме, когато четем митовете. Но освен това, има други въпроси, които са на второ място и пак не изглеждат много важни. Нали? Те са следбитийния въпрос. Да кажем, има един въпрос, споменавали сме го, който би могъл да бъде наречен етическо-правен въпрос. А именно въпроса за вината и наказанието. Нали, кое е вина? Нали, и как от тази вина следва наказание? Кой е бил виновен? По какъв начин хората биват наказвани? Това се среща в редица митове. Ние сме го споменавали. Главният пример от това, което сме говорили до сега, беше примера за Пелопс. Престъплението на Пелопс за това, че той убива онзи, който му е помогнал да стане цар и да се ожени за Хиподами. И какво следва от това? Нали? Как страдат поколенията, потомци на Пелопс? Значи въпросът за първия грях. Не сме далече от мисълта, че и в религията, нали, в която ние се намираме, този въпрос стои, въпросът за вината. Кой е първия, който е виновен? И какво следва от това? Кое е наказанието? Докъде се стига? И как да се преодолее това наказание? Родови проклятия на отделни семейства, които страдат последствия. Да, нали, цели родове страдат от това, че родоначалникът е сгрешил. Обаче, ако обобщим тази схема на мислене, съвсем нормално да стигнем до един първи родоначалник, благодарение на чието грях страдат не просто отделни родове, а всички хора. Това следва да се каже. А въпросът също за целта, до сега май не сте го споменавали под някаква форма. Целта на човешкия живот. А да. Целта и смисъл. Ами не, напротив, напротив вече го казах. Разбира се, целта и смисъл на човешкия живот е да се премахне разликата между хора и богове и да се постигне безсмъртието. Това е смисълът още в началото, т.е. поставено още в главната тема. Така че без съмнение това е казано. За първи от второстепенните въпроси. Втори второстепенен въпрос. Неща, които се отнасят до културната история. И гърците са размишлявали, разбира се, под формата на разкази за своята културна история. Какво имам предвид? Неща, които се отнасят до културната история, до светогледа. Например, когато в митовете се поставя въпроса
кои са богове, дали някои, които се представят за богове, наистина са богове. Това е въпросът за това, каква религия трябва да имаме. Дали да следваме култа към Дионис или да не го следваме. Дали да вярваме, че майката на Аполон и Артемида Лето е богиня или да не вярваме. Понеже много често, Херакъл наистина ли е бил безсмъртен? Бил ли е той обикновен смъртен човек или някой, който е бил предопределен да бъде божество? Значи това са въпроси за това кого да приемаме за Бог и следователно коя да бъде нашата религия. Те са зададени под формата на такива разкази и колебания за това някой Бог ли или не е Бог. Това го казахме в случая с Дионис. Дионис бива преследван от смъртни хора, да кажем от царе, владетели, поради това, че те не вярват, че той е Бог. Той обаче им доказва, че е Бог. Какво ще каже някой, се обсъжда в тези разкази, които срещат именно в трагедията. Ами обсъжда се въпроса за религията. Дали да приема религията на Дионис? Това може и да бъде религия. Това е въпросът за Дионис. Той е Бог ли? Това може ли да бъде религия? Значи тук има размисъл за това, коя трябва да бъде религията и може би някакъв спомен за борба между различни култове. Друго около културната история или културно-обществената история, откъде идват династиите? Казвали сме го вече. Откъде идват владетелите? Тук има две възможности. Едната е, че владетелите идват от чужбина. В тези текстове, които решихме да обсъдим днес, това се среща. Например, коя е Европа? Европа, независимо от противно на своето име, е всъщност една азиатка. Да. Тя е финикийка от Сидон, която е доведена от Зевс, който се е преобразил на бик в Крит и е станала майка на знаменити вече обаче европейски владетели, на първо място, от които е Минос. Изключително авторитетен. И когато гърци от класическата епоха смятат за историческа личност, пример за това е Токидит, който без всякакви оговорки казва, че Минос беше първия, който победи пиратите и създаде възможност за морски комуникации. Но това Токидит казва без никакви оговорки. Значи Минос, без съмнение, един исторически критски цар. Тоест тук виждаме разказ за това как възниква една европейска династия. Тя е доведена от Близкия изток, от Финикия. Значи династиите могат да бъдат някъде отвън. Или пък Кадам. Какъв е Кадам? Брат на Европа. Ако потомците на Европа, да кажем, са от една страна финикийци, от друга страна божествени потомци, то Кадам си просто финикият 100%. Той идва тук, търсейки Европа, казват му в Делфи, че това, което трябва да направи да основе Тива, то основава Тива. И от него тръгва Тиванската царска династия. Значи, ето виждаме един разказ за това, че в един влиятелен гръцки град, в една голяма държава, за гръцките мащаби, която е Тива, има една династия, която е източна. Тя не е европейска. Това е въпросът за това, откъде е династията. Но в мита за Кадам се преплитат две неща, което е много интересно, две противоположни хипотези. Едната е, че той е просто един финикийски принц, който идва тук и си основава държава вече на европейска територия. Другата обаче, която се показва в чудесната история за това, че той посажда зъбите на дракона и от тези зъби излизат войници и тези войници, макар и да се избиват между си, последствие стават някои от тях негови помощници. Тук в дълбочина стои идеята за това, че създателите на гръцките държави са автохтонни, че те са от това място, израсли са от земята. Следователно в историята на Кадам виждаме и двете неща. Този човек е чужденец, обаче тези около него са автохтонни от тук са. Има някои полиси, в които действително става въпрос за чуждестранно завоевание и такива, които са запазили автохтонната си. Значи от историческа гледна точка естествено, че ще бъде или едното, или другото. Да, искам да кажа, че едновременно съществували полиси, при които е случаят е единия и други, при които се запазва все още автохтонната. Без съмнение, исторически това най-вероятно ще какво друго да бъде. Или ще са от тук, или няма да са от тук, или пък ще има смесеност. Нали, това са вече въпроси исторически. Обаче това, което нас не интересува е да кажем, че в този мит се обсъжда точно това, а не нещо друго. Значи митът обсъжда въпроса за това, откъде са тези хора, отвън къде са.
или не са отвънка. И впрочем, без да избегне тези разсъждения, не може дори едно много академично историческо съчинение. Това не може да избегне тези въпроси. А според вас, не може и да не може да се отговори на този въпрос. Употребата на тези царски митове е повече да се оправдае властта на тези династии, т.е. да се предпазим от бунтове, или да се обясни откъде идва реда. Или в Азия, там някъде дълбоко, ред се е имало, държави се е имало, и оттам е дошъл при нас. Или по-скоро не са случайни тези хора. Значи, съществува, изглежда, съществува едно виждане, щом ние говорим за това, че нашите държави са основани от азиаци. Тук се засвидетелства едно виждане за това, че азиатската култура е по-ранна, по-добре развита, по-висока от европейската култура, че оттам идва държавническия ред. Нали, това се усеща включително в историята на царска династия на Аргус, защото тук пак има едно голямо колебание. Тя също е много характерна. Кой всъщност е основал Аргус? Ако четем, да кажем, трагедията на Есхил Данаиди и останем само с нея, ще предположим, че Аргус династия е основана от хора, които са дошли от Египет. Значи, че аргуските царе са всъщност по происход египтяни. Това изглежда от трагедията на Есхил. Обаче, други варианти на този мит ни казват, че тези, които са дошли от Египет, всъщност са потомци на същите тези аргусци. Защото тази Йо, която е минала през цяла Европа и е стигнала до Египет, е местна европейска аргуска принцеса и че нейните потомци се връщат тук. Това сме го казвали, нали? Значи, в тази история виждаме едно колебание. Тези хора отвънка ли са или са от тук? Доколкото са от Йо, те са от тук. Доколкото през Епаф, през Данай и Данаите идват тук, те са отвън. Тоест, тук има неразмишления, казвам, откъде сме. Сега, относно легитимизацията на реалните исторически владетели, не се съмняваме, че такова нещо има. Значи, гръцката аристокрация неизбежно се представя като произхождаща от тези първи митологични герои. Но тук няма никакво съмнение, не може да има никакъв спор. Нали, царят, за да бъде легитимен в класическа Гърция, той трябва да посочи какъв е, кои са неговите предци. И тези негови предци няма как да не бъдат митологически персонажи. Казвали сме, ето, например, Александър Македонски в крайна сметка извежда своето родословие от Херакъл. Нали, това го пише Плутар. Казвали сме също така, че самия Аристотел извежда своето от Махаон, а през Махаоната Склепи, следователно от Аполон. Нали, тези неща са просто неизбежни. Всъщност, това е гръцката идея за аристократизма. Нали, няма какво друго да. Ти си аристократ, защото произхождаш от боговете. В християнския свят това обаче не е така. Когато се коментира това, че ти произхождаш от боговете, повече се набляга на това, ми ти, щом си от боговете, просто си имаш право да управляваш, или ти, щом си от боговете, имаш всички необходими качества, за да управляваш. Щом имаш всички необходими качества, значи ти имаш повече право от останалите да управляваш. Но все пак в един случай просто кажеш, че той си има право и не коментираш, а в други подчертаваш. Впрочем, в Илиада, според мен, е най-ясно начитал конфликт в спора между Агамемнон и Ахил, защото Агамемнон е цар по наследство, т.е. той е, как да кажа, по традиция, по обичай, по конвенция. Ахил е по-силният, по-големият мъж по природа. И затова той отива всъщност си заклева пред дървото, което е скиптър на природата. Този конфликт, според мен, винаги е съществувал в еленската култура като спор. Какво е? И пак въпроса... Аристокрацията по право ли или по природа? В този спор между Агамемнон и Ахил пак виждаме въпроса за това какво е твоето отношение към боговете, колко си близък ти до боговете. Ахил е много близък до боговете, неговата майка е истинска богиня. При това тя е много древна и много висша богиня, тъй като точно тя е онази, на която е забранено да стане съпруга на Зевс. Поради това, че тя ще роди мъж,
Бог да. Помогащ цар, значи Тетида въобще не е каква да е. Да. Тя е много висша богиня и Ахил е много близо следователно, като не е син до боговете с Агамемнон, положението въобще не е така. Значи Агамемнон е син на Атрей, който е човек. Атрей е син на Пелопс, който е човек. Пелопс е син на Тантал, който е човек, да, но приятел на боговете. Но само това. Да. Тоест, нали, родословието на Агамемнон го води към хора. Родословието на Ахил го води непосредствено към богове и именно това му дава дразновението, нали, да създаде проблема Ахилиада в началото. Значи тук въпросът е кой е по-близо до боговете и за правото. Нали, друга... близо до боговете има реално биологическо измерение. Значи, защото то... Тоест гарантира качество. Да, точно. В смисъл не се коментира въпроса ми. Нали... То, да. Не става въпрос просто за, за някакъв престиж. Той има реално... Нали, в това сравнение между Ахил и Агамемнон има такова реално биологическо измерение. Така че Ахил е полубог, да. А Агамемнон не е. Агамемнон е човек с голяма власт. Не, той е могъщ. А, такъв е неговия род. Той произхожда от могъщ род. Друго, въпросите към, пак към това за обществено-културната история, въпросите за общественото устройство, какво е било, какво да бъде. Тук беше темата за матриархат. Значи тези размисли за това, когато младите съпруги убиват своите мъже и това е редно ли или не е редно, или когато Клитемнестра убива своя мъж и това е редно ли или не е редно и какво трябва да се реши в крайна сметка, какво ще каже съда. Това е въпросът за това, матриархат ли да предпочитаем или патриархат и същевременно твърдение мито през мита за това, че на този избор е съществувал. Да, т.е. че е могло да се избере между управление на жените и управление за мъжете. Впрочем, мита за амазонките е изцяло в тази тема. Нали, щом съществуват амазонки, митологически това означава, че е възможен матриархат. И мита ни поставя въпроса какво е нашето отношение към матриархата. И ето виждаме какъв в историите около Херакъл, които са, разбира се, патриархални. Едно от нещата, които прави Херакъл, е, че напада амазонките, побеждава ги и отнема, нали, част от облеклото на тяхната царица. Този мит ни казва, че патриархата побеждава. Че патриархата е за предпочитане. Това ни казва този мит. Чрез в тази история за Херакъл и за амазонката Хипера. Да, но побеждава и за предпочитане не са такви неща. Да, но във всеки случай, да, но във всеки случай това се обсъжда, нали, или едното, или другото. Трето, такива неща около, около втората, така си, от по-маловажните теми. Трета, за която също сме споменавали, това е, че митовете би трябвало да се четат и като приказки. И тук вече е възможността да се обсъжда приказността на мита. Нали, т.е. да се гледа на мита просто наистина като на разказ. Нали, неговите жанрови особености, а не като начин да се, да се обсъждат някакви, примерно, културно-исторически или, или екзистенциални въпроси. Но приказността на мита, на какво виждаме? Например, почти всички героични истории, биографии на митологически герои, които в крайна сметка завършват щастливо, дори само с това да се изреждат подвизи, да стигнат до щастлив край, това вече е един приказен сюжет. Това трябва да го разбирам. Има приказен сюжет. Но имаме и други неща. Например, чудесата. Присъствието на чудовища, каквито виждаме в историята, да кажем за Персей и за Херакъл. Наличието на чудесни предмети или на вълшебни предмети, както, например, летящите сандали на Персей, да рече. Или главата на Медуза, която също е вълшебен предмет, с която вкаменява своите противници. Тези неща са елементи на, на вълшебната приказка. Или пък хитростите, с които си служат митологичните герои, които виждаме и в такива големи литературни произведения, като Одисея, да кажем. Понякога герои си служат с някакви хитрости, необикновени, благодарение на които, чрез неговата изобретателност, той се спасява от много тежко положение. Да кажем, когато Одисей казва на Циклопа: аз се казвам Никой.
И после циклопа казва на своите приятели и родни циклопи: никой ме нападна, или никой ме ослепи, което е равно на никой не ме нападна и никой не ме ослепи. Те казват: тогава значи нямаш никакви трудности, и си отиват и не му помагат. Това е приказен начин герой чрез своята изобретателност и хитрост да се спаси. Това е характерно за приказката. Хитростта е характерна за приказния разказ. Лингвистичен анекдот, защо сме измислили двойните отрицания. Не сега ще наговарята на гърците. А вие не споменавате един, който мисля, че е важен, който психологията много ползва, че това може би са, макар и несъзнателни, описания на вътрешните преживявания на човешката душа. Тоест, че митовете обясняват по несъзнателен начин усещанията, постъпките, действията, чувствата на отделната човешка личност. Тъй като нещата, които изборихме до сега, са по-скоро онези, които са от обществен характер. По-скоро обществения строй намира проекция в постройката на душата на отделната. Докато психологията ползва като обилен източник митовете, за да обясни различни човешки поведения, и ми се струва... Да, обаче това е така. Това е така, разбира се. Но аз много се съмнявам, че гърците, с чието светоглед ние тук благодарение на кон се занимаваме, са мислили по този начин. Тоест, те на митовете не са гледали така, класическите гърци, макар че в късната античност вече се е гледало и така. Например, автори като неоплатониците, като примерно Порфирий и някои други след него, са размишлявали по този начин. Нали, че митовете ни разказват за това, което казвате, за състоянието на човешката душа. Но това е късно явление. Нали, явление вече от една, някой би казал, остаряваща култура. От времето на упадъка на културата, докато в младостта на културата, за която ние говорим, класическа идея, никой не мисли за човешката душа. Това е един, както бих казали някои философи, един епически свят, един свят на действието, а не свят на обърнатостта към душата. А възможно ли е несъзнато да е създавано, но и несъзнато да е ползвано? Както обяснение, ето спрямо този мит, така и така, макар и да не се смята като някаква лична психоанализа или дори да не е лична на някой близък да е психоанализа, но да се опират на митологията, именно такива чисто личностни, пак казвам, преживявания. Имаме ли податки? Не знам. Това предположение според мен няма да ни помогне да разберем добре класическите гърци. По-скоро няма податки за това те да са ползвали митовете по този начин и са мислили за душевния живот на човека. Тук има съвпадение, тъй заради това, че общественият строй се отразява на индивидуалния строеж на характера на човек, че човек социализира такъв тип общество, ако ти си израснал в монархия, ако си израснал в демокрация, имаш различен вътрешен строеж на импулсите, които те изграждат. Но го има и обратното, че всъщност общественият строй е проекция на отделната личност. Че обществото е това, което е човека по принцип, просто в множество екземпляри. Нали, не е ясно. Значи, ние личности, които строят обществото, защото те са по-малко. Дори най-малкият може да се окаже, че светът, построен по обществен начин, не може да бъде друг, тъй като човек е такъв. Има такова виждане. Не го защитавам, казвам, че има. Че обществото е такова не защото, че хората са такива не защото обществото е такова, а обществото е такова, тъй като и отделният човек по друг начин не би могъл да мисли и да се държи. С изключения. Така че има такава теза. И ми се струва, че не може да отхвърлим просто така. Във всеки случай, обръщането към душата, наблюдението на душевния живот, което ние, разбира се, го наблюдаваме много развито в размисли, да кажем, на първите християнски отшелници. Това нещо при гърците от класическата епоха го няма. И според мен това до някъде се дължи на факта, че те не са
не са развивали практиката на усамотението. Просто е нямало такъв начин на поведение. Но класическия грък не се усамотява. Той винаги живее в, заедно с своите съграждани, в своето семейство. Няма отшелничество в класическа Гърция. Това е важно и трябва да му обърнем внимание, за разлика от други цивилизации, не много отдалечени по време от класическите гърци, при които вече има отшелничество. Да кажем, ако вземем това, което дори само Библията ни казва, ми ние четем за това, което се прави в много древни времена, за това, че някой може да се оттегли в пустинята и години наред не разговаря с никого. Нали? Така ето, примерно, пророк Илия какво прави? Той прави точно това. Ние нямаме такива разкази от епохата на патриарсите. Нямаме такива разкази за Авраам, за Исаак и за Яков. Нали? Те си живеят в семейството с стадата, с жените, с всичко. Те не са отшелници, те не се усамотяват. Обаче, нали, след като всичко това минава и евреите се връщат в обетованата земя и се появява, нали, Йерусалимското царство и Израилското царство. И вече имаме такива случаи, като с пророк Илия, да кажем. Когато има отшелничество. Обаче, когато има отшелничество, има насочване към душата. Нали, ти си сам и тогава вече ти можеш да мислиш, включително и чрез митове, и пак мислейки чрез митове, всъщност да се интересуваш от това, което случва в душата си. Душата ти, но това, което аз твърдя, че в класическа Гърция ние такива неща все още няма. Дори Диоген, който е най-близкото до... Той е маргинал, градски, от градски тип, но той не отива да живее в пустиня. Но той ни най-малко не е отшелник. Напротив, той живее в центъра на града. Да, той казва, аз живея като куче, но той не може без хора. Той по цял ден е с хора. Отшелника не е така. Той е далеч от хората. Значи Гърция не е развила този начин. А не е ли поне някакъв, да речем, еквивалент на юродство? Речем, защото това съзерцание, което, нали, обикновеният човек има за древните гърци, те да мислят тези неща, да си ги съчиняват и че трябва да имат време, лично време за съзерцание някакво, което все пак е някаква форма на отшелничество, макар и далечно. Примерно за това казвам юродство. Юродството в християнския свят са хора, които са живеели в центъра на обществото, но са отделени. Да, значи християнското юродство и християнския юродивец много силно напомня на античния киник. Точно с това, че той се държи странно, обаче е сред хора. Нали, там е неговото поле за действие. Също си играе ролята на провокатор и на съвестта на обществото. Тоест, трябва постоянно да шокира останалите, като им дава огледало. Докато отшелник, който е в пустинята, той се занимава съвсем други неща. Той наблюдава душата си, мисли за своите страсти, размишлява за това дали тя е атакувана от демони или не. Във всеки случай той е сам. Да. И там вече може митовете могат да му послужат като инструмент за наблюдение на човешката душа. При него да. Но в този градски живот, който поддържат гръците, там това не се прави. Дори и у Платон не го наблюдава. Няма такова нещо. Значи той мисли за митовете като за... той ги използва по друг начин. Примерно, на неговите митовете му служат, за да обсъди въпроса за това какво става с душата, когато тя излезе от тялото. Нали, каква е нейната съдба? Има ли съд? Няма ли? Тя ще се върне ли отново в тялото? Вижда ли истината, която излезе от тялото, защото е свободна, а тялото и пречи? Но това съвсем не са... Но това не е психология. Това е онтология на душата. Друго.